Ловът е сериозно занимание и отговорност за истинските ловци. Спазвайте правилата. Забранена е употребата на алкохол преди и по време на лов. Задължително е носенето на светлоотразителни елементи или облекло с ярък цвят. Заредено оръжие се носи само по време на лов. Не стреляйте по шум и неясна цел. Бъдете отговорни!